Човек, бах. Не, истина. А багажника как се отваря? Аха, и оттам. Да бе, дава, колко да вземеш един сак за почивка, така набързо. Сак с пари няма да събира. Парите свършиха в момента, в който поръчахме Мустанга. Кой няма за кефа, бе, човек? Ти мой етап ми справиш. Кой няма за кефа? Не, човек. Така че се да те повозя в бавната ми кола. Очудваш, има сравнително адекватен багажник, бих казал. Жълто, да. Поне е дълбок. Да, наистина, да има. Кошка и за великия интериор. Между жълто е много добре. Да, не знам, защо ги хейтя толкова. Не, добре. Аз за първи път качвам Мустанг. Спокойно, няма да е последен, обещавам. Добре, казвам се, има го и на клип. Има го и на клипа. Fly
първи път аз ще се возя в тази кола, а няма да я шофирам. Значи не отговарям за последствията. Друго каза. Ще оцелеем, гарантирам. Да. Ой, брат! Амале! Ма това е много яко да се возиш, бе! Много върви мамито му и мустанкче. Да, яко да се возиш. Като го караш не го усещаш, ама е гадно, гадно е. Като го караш не го усещаш толкова. Караш не го усещаш, ама са приятно гадно е, не някакво. Дай го. Всъщност махам, че ограниченията преди толкова се да се радваме малко.